Добре, разкажи ми малко повече за себе си. Ами, какво ти кажа, от малък съм си хъсал човек, я знам, в смисъл, от малък съм с такъв. Ами, още от малък занимавам с това да си тренирам мисълта и концентрацията. Като цяло, може би за това сега съм така, как да ти кажа, успял. Иначе, като спорт съм тренирал професионално футбол. Всички момичета ме харесваха. В смисъл не се хваля, просто не знам. Винаги съм си бил... Какво има? Всичко наред ли е? Извинявай, моля да ме извини за малко. Мале, какъв е силен!